предстоят усилени срещи, разговори. Стараем се да се изслушваме със внимание, да поддържаме добрия тон, да се срещаме с архиереите и хората, от които зависи предвиждането на този въпрос. Слава Богу, че имаме консенсус по главните въпроси на бъдещото единство. Ваше светейшество, да ви очакваме ли на 1000 години честванията от създаването на Охридската архиепископия в Македония? Ще обмислим как да се отбележи тази дата и с Бога напред ще се стараем да служим на мира и любовта Христова. Нека бъдем честити с вярата си в Светото православие, да бъдем радостни от постигането на добри успехи в църковния живот и в усилията на всеки от нас да живее според Словото Божие. Бог да е с нас и на всички благословения.